Сега ще направим епизод за играта Clash Royale. Както видите, осморено сме, имам лендърка и ако ви хареса, абонирайте се и ударете лайк. Всяка седмица по 3 видеоклипа. Сега ще пуснем едно комбо с Балон и Уиза за защита. Ще изчакаме Бейби Дарка да приближи, ще му пуснем арчерки. О-оу. Пускаме страна ми, нищо ще го разбият. Бандит и разбихме му кулата с... Така. Ще трябва да избием ресурси на дневни следващата битка. Така, сега ще пуснем принци и ще приготвиме запа за скелета на армия, за всеки случай. Пускаме един електро. Западем в села изглежда, че той няма скелета, нали? Ще може да му разбиваме доста димичето кулата. Да се пита с бандитката да пусне силна игра. Но не можа. Така. За всеки случай пак ще имаме за да не се знае дали има скелетънчета, обаче оказва се, че няма. Пускаме скелета. Но интернетът ни цепи. Край. Много жалко, ако можехме и да го победим. Не много да я разбил. Съжалявам за да... Така пускаме един балон. Просто да имаш, може да го убие. Ще пуснем това и едни арчерки. Лошо. Yes, ребят. Yes! Не! Не, мисля, ще разбием, който обаче не стана. Електро е да срещна срещу Спаркли. Ще го уби, няма да ще му направи Спаркли. Защо се питате? Давай, не се отказвай. Давай играта за победите. Но тук сгубихме. За една. Лошо. Много лошо. Това да ви хареса клипчето. Ще ще правят за разбира се, няма всички цепи. Имаме доста едно място, в което да се 10. Така. Ето моя дек. Като се качи по-нагоре ще спреш този. Знам, смешно, че голема ми е на първи левел, но... Ще ви пусна една битка, ще гледате. Ето, поне да се извам. Победа. Пак този интернет. То... Има друго. Започва турнамент. Ще към нямаше скелета, не имаше.
No. Internet. Because just going on private chat opening. So i visst. Då är det. Visst den är.